Опитвам се да оправя алгоритъма на YouTube. Ще трябва да снимам по-дълго видео, май от 2 минути, което значи, че 2 минути ще трябва да се даде така. И ще видим какво ще стане. Сигурно се надявам да се оправи, защото ми писна. Очевидно не съм изкуствен интелект. Не знам, що YouTube се държи така с мене. Яко педалски. Надявам се всичко да е наред. Сега като се прибереш, пробвам пак. Още поне 1 минута. Най-бързата кола на света. Яко неловко. Още малко. Толкова мисля, че трябва да стига.